Да. Ето това е... Мисля, че е целият мап. Може да има още, но за сега аз лично това съм отключил. Виждате колко много пространство и примерно от тук, където се намирам сега, за да стигна някъде до тук, ще ми отнеме много време, защото това са много метри и така нататък. И да, мога да се плавам така в морето с ето там моя кораб, черния флаг, колкото искам. И когато си искам. Единственият проблем е, че като превъртя играта, тогава не мога, защото съм превъртял играта, но преди да превъртя играта мога да си играя, да си забавлявам колкото искам. Защото винаги съм искал пиратска игра. Вече това го казвам май за втори път. Ако вие сте намерили, може да споделите вашето мнение за някоя игра с мене. Защото аз, колкото и да съм търсил, не съм намерил добра игра. А тази, нищо, че е Assassin's Creed, просто предава супер пиратско нещо. Едно, че може да се обикарам много, да се плавам, всичко да се правя, просто екипаж, всичко. И затова четворката определено много ми хареса. Така че, да. На мен най-много ми хареса, макар че има, да, сега ако говорим за самия енджин на героя, самите простоти и така нататък, има неща, които нямат много промени, но все пак. Това е най-главната част. Ето, облаци, морета, всичко. Кораби, графиката е изпипана доста. Графиката има доста промени от старата и да. И е по-тежка, да се разбира се. И това беше моето шибано обяснение, защо ми харесва. И да, бай. Как се убива кораб. Ето така. И готово. И вече може да го превземете. На лов за кули! There he is! Hook him! He's a slippery bastard! That's right! Tire yourself out! It's weakening! Nice one! There! The rope's gone, sir! Keep an eye out for that fin. Look out! Starboard bow! Secure the rope! That's right! Tire yourself out! Ha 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 ha! Stung him! Shit. That sea dog's almost done for! Mike. Сега. He's loose, Captain! Къде? Look out! Forward! Tie it down! Here we go! Бах ти акулата, човек! He's a monster! Agreed cards, Captain. Това беше мега изнесената акула. О, ес, какво ще кажете за новите ми дрехи? Кожа от тигър. Много съм готин. Просто съм много готин. Епик!
Каква чиста вода! Yes. Някаква гарга. Сега ще се опитам да превзема форта. Фортата. Не. Ще се опитам да превзема един форт. Сега съм превземал точно един форт. Усещам, че ще бъде пълна изоляция. Както и да е. О! Може и да не е излагация! Добре, този форт се оказа по-лесен, защото до сега се опитвах да превзема един. Не успях. Опитах се да превзема втори, не го успях, а пък доста лесно го превзех. Yes! Айде сега. Да нахотаме вътре. Исках да ви покажа как се превзема. Директно отивам го привземам. Да го вземам. Абе, къде е Дока? Къде е Дока, бе? Ясно да. Тук е. Малко бой. Мислех този клип да е някаква леготия, но има две свестни неща. Това и това, където говоря. Да. Не може и да не ги убиваме те, ама аз и те мога да си поубия някой за разнообразие. Или просто да отида да убия. Това да го дръпнем да умре. Аре! Оп! Ош! Може се окаже по... Мамаца... Сега ще го... Да. Къде е пътя, бе? Да убием и този. И флага става черен. И ето тази част. О, тя горната част е моя, сега и тази по-надолу. И така имаме още много.